търсенето се включиха кораби на военноморските сили, а частни фирми и Институтът по океанология предоставиха безвъзмезно техника за подводен оглед. Изследователският екип на професор Любомир Димитров от кораба Номад работи близо 40 часа без прекъсване. Професор Димитров показа как техниката за подводен оглед визуализира морското дъно и обектите на повърхността му. Това е многолучева сонарна система, Т-20R, с инерционна навигационна система. Точността на навигацията по направление 0,01 градус също компенсира и движенията на клатенето на кораба. Крен, диферент, всички тези движения се компенсират. Тя има 1024 лъча като ветрило, като конус, излъчва сигнал надолу към дъното и отразения сигнал се приема в тези 1024 канала. През дните и нощите екипът е работил върху 70 цели, набелязани в периметъра на търсене. Не е открит обаче нито един обект, който да подскаже, че катастрофата се е случила точно в този район. Това са близо 51 квадратни километра обследвани с резолюция на данните, така че може да се открие евентуално обект с размери до 50 см. Голяма района. Голяма, 50 квадратни километра. От черната кутия за сега няма и следа. Размерите й са малки, но шанс да бъде намерена има, защото е вградена в специална конструкция заедно с двигателите на самолета. И поне на това се надявахме, че двигателите поне ще останат малко по-здрави, по-голяма част от тях. И тях да ще открием и евентуално и черната кутия. Друг проблем е, че кутията на военния изтребител МиГ-29 не излъчва сигнал. Така откриването и ще е много по-трудно. Гражданската авиация и военните самолети, които са пригодени за полети над морски повърхности, черната им кутия има един маяк и той се включва и акустичен сигнал, той все едно, че свети. За съжаление, тази функция на черната кутия тук не съществува. В същото време съпругата на майор Валентин Тързиев написа нов пост в социалната мрежа. В него тя реагира на всички опити инцидента да се обясни като пилотска грешка заради малкия брой летателни часове на съпруга й.